някой от по-старите към, не знам, 20 нещо години, трябва да се спомнят, когато се прибереш от училище и отиваш и правиш това. Бум. И се включва играта. Чакаш време, докато чуеш хубавото интро. Или при мен както е GTA Vice City. Вау! Вау! Томи? Томи? Окей. Всеки трябва да спомня, прибираш се от тежък ден и се включваш просто PlayStation 2. Аз не съм го включил от много време и тъй като не искам нов PlayStation, защото това е носталгия, не искам нов PlayStation, това е нещо, което ми трябва.